Покани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Един от специалните моменти за отбелязването на националният празник в Петрич ще бъде концертът на градския площад на вокално студио «Сгушена звездица». Със свои изпълнения ще се представят всички възпитаници на Таня Точева, за да поздравят петричани и гостите на града на връх 3 март от 12 часа. Репертуарът е само с патриотични песни, прецизно подбрани, обяви ръководителя Таня Точева. На 6 март, за денят на жената и майката, отново вокално студио «Сгушена звездица» ще подари незабравими моменти на петричани с концерт в залата на общината от 18 часа. Репертуарът е готов, децата са подготвени. Наистина март месец е месеца, в който имаме най-много участия и децата изключително отговорно и с огромно желание и любов се подготвят и очакват този месец. Знаем 1 март, 3 март, 8 март, 22 март, така че да, готови сме. Надявам се да зарадваме всички наши почитатели и родители на децата с прекрасни изпълнения. Трима възпитаници на Таня Точева са участвали в националният музикален конкурс «Път към славата». Това са Захария Бързакова, Мила Тодорова и Крум Крумов. Всеки от изпълнителите е заслужил с вокални възможности и сценично присъствие адмирациите на журито и публиката. Участвах с трима възпитаници. Една от тях, тя беше най-малката в първа възрастова група, Захария Бързакова, която за първи път излиза на такава сцена. Много съм доволна от детето. Успя да се представи прекрасно. Това, което и попречи да не се класира, е, че първото изпълнение беше изключително изплашена. Аз имах чувство, че тя ще се разплаче всеки момент, но пък успя наистина. И Мила Тодорова, която получи специална награда и покана за Орфей в Италия, и Крум Крумов, който спечели в трета възрастова група първа награда. Радвам се много за него, защото там бяха 128 участника в тази група, като наградените бяха 9 деца. Три първи, три втори и три трети награди от 128. Изключително добро представяне на Крум, както и на двете малки мои възпитаници. На 14 март изпълнители на вокално студио «Сгушена звездица» ще участват в фестивал в Санкт-Петербург, където ще се съревновават с изпълнители от 12 държави. Отиваме с добър репертуар и добре подготвени, обяви госпожа Точева. През месец април вокалното студио ще има участие на фестивал в Малта, а през юни в Словения, Литва и Португалия. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.